притежава на двата отбора. Красива и спортивна игра в днешния матч от първият кръг на А-футболна група. Стефан Киков, 2-0 за Сливен в 45. Не знам дали това точно е причината да бъде обърнат резултата, но това е факт. Коста Янев към Миндев сега. Йосифов сам срещу вратаря. И 3-1 за Сливен. Всичко свършва в този момент. Трети гол за домакините. Дуци Симонович е на терена. А Мирослав Миндев с втора асистенция в този двобой. Само за 4 минути футболистите на Несебър бяха попарени. 3 гола за 4 минути във вратата на Светозар Личев. Добре се взаимодействат. Стефан Киков, той е на Север, който е контузен, и още един футболист също от Несебър, Петър Колев, който сега е добре пласиран, там е Динев. След това много добра атака на домакините. Ямуков влиза в наказателното поле. Центриране, грешка на Елидиано Маркис Лима. И още една дуспа. Още една дуспа за отбора на Сливен. След това нарушение на Лима, жълт картон по... Ето го центрирането, грешката на Лима, който не успее добре да оцели топката. Ами да, тук дуспа абсолютна, мисля, че няма. Удар на Стефан Киков, 2-0 за Сливен в 45. Кало в грешката на Маркис, футболист на Сливен, Ямуков. Повали Зерови, няма нарушение срещу португалеца. Киков. Идва ли край на тази серия от 33?
Абрел центрира в наказателното поле и добра работа в защита на Живко Ди. На Бургазли. Тази топка е отправена към Джайо под ръководството на Димитър Димитров, с когато бяха заедно и в Локо Пловдив. Интересно. Вандев, по-назад това подаване е доста дълго, за да бъде стигнато от... Той пък се завърта на обратната посока и по този начин сложи край на атаката на... Назад към Ямуков сега. Постъпите на наказателното поле на Черноморец. Сега това ще бъде поспряно малко. Все пак Коста Янев търси възможност да центрира. Ето че го прави, тази топка достига в наказателното поле до играч на Сливен. Той пада. Играта се получава. Ето че сега гостите продължават да владеят. Топка към и нещо красиво извън него веднага. Ямуков много добре и технично остави топката. Ще има ли центриране в тази ситуация? Точно така, центриране топката и това да не е изравнител. В тази ситуация бих казал аз. Виждате центрирането там. След което Исмаил Иса в оставащите 15-ти на минути със сигурност до дъжд се скъса от тичане и ще изтормози защитниците на Сливен. Хитър ход на Херо, защото неговите футболисти се бяха при Коста Янев. Със сигурност най-добри в редиците на Сливен. Поне в днешния мат. Футболисти на Сливен се очаквали такова начало в, тук на Герена. 1-0 в тях на полза в четвъртата минута. Хубаво подаване на Минев към Жуазиньо. Отново полузащитника на Левски към Гаджев. Чиста игра там на бранители. Като че ли твърде рано приеха изцяло играта в собствената си половина, след като поведоха в резултата. Николай Димитров центриран от Николай Димитров, който е много активен. И там отново бранител на Сливенчици, след това удар на Гадж. Сега много включване в атаката на Сливен на Стефан Киков, след това удар. Старост изпълни удар от вратата, а вие отново виждате повторение на ситуация. Стоянов, много добре играе Костадин Стоянов от началото на матча. По десния фланг за това по време стига до центриране към наказателното поле и това е максимума, който постигнаха играчите на Симон. Не, че има нещо лошо в това. Централния защитник.